Здравейте! Днес сме с Данил Денчев, Захари Николов. и ще разберем какво се крие зад подготовката, изпълнението и награждаването на състезанието, организирано от Велоклуб Илчов Баир. Какво събитие ще има на Шуменското плато този уикенд? 15-то поред състезание Шуменско плато, колездене, бягане и дуатлон ще започне в събота зад летния информационен център на паметник създатели на българската държава и в 16 часа ще започне раздаването на стартовите пакети и номера. Това ще продължи до 8 вечерта. На другия ден в 6 отваряме отново регистрацията до 8 сутринта. Направим награждаванията някъде около 14:30 след обед. Колко състезатели очаквате тази година и ако е възможно да ни кажете от кои градове или държави ще са? Около 250-260 може би ще станат състезателите. Към този момент има 230 регистрирани, като градове, които очакваме хора буквално от цяла България, София, Варна, Бургас, от всякъде. Просто очакваме едно момче от Германия. Има участници, които са записали под украински флаг, мисля, че и руснаци. Какво послание бихте оставили на всеки, който иска да участва, но го е страх да се престраши? Бъдете екипирани и просто се качете горе, ще се влюбите в горските пътеки.